Елате, мамчета. А сега как се качат? А сега как се качат? Не! Това ще на Доги. Доги? Доги, това е за тебе? Да, за Доги. А, не бе. Той ще се даде мамчета, мислиш. Айде тука! Сега едно пано ще ги качим. Първо малките, къде сте бе? Охо, те отиваха другаде, видяха другаде манджата. Елате тука, пахини! Елате! Ела, дебела котко! Ела, дебела котко! Ела, миличък! Ела! Ето дребня! Ела, малък! Ой, ела тука бе! Добре, ще дължи тебе. Направо виждам да заставя. Май ми е топло. А, гепеци и се бягат. Ми да, бягат. Те не се чувстват сейф на въртящата се маса. Добре, да гепят и да бягат. И как се качват да гепат пак? Виж ми дам. Елайте тук. Еде, ела. Еде, гепи. Еде, гепи. Горките. Еде, гепи. Това се прегледат като птички. Не са птички обаче. Ей, ела тука, мамо! И не ядат те, които трябваше да ядат. Да, върне той. Меха! Меха! Боже, някой ми фърли отгоре. Да. Ти представяш ли се, че сата ми фърли отгоре? Да, той ми ли какво прави? Вика, вие там ни аз поверем тук. Ела те. Не иска обаче ми свърля. Ма меха гепи и не мърда. Що не мога да им сложим на земята да ядат? Спокойно. Така искам да ги храня на масата. Не ще да цапам повече. Айде, ладко, скъпи.